Над 100 участници събра Русенския университет в поредното издание на международната среща на ЖП моделистите. Трасето е дълго около 100 метра, като за първа година се показва теснолинейна железница, обясни ЖП моделиста Емил Челушев. Като реверанс към Русе, който е града на първата ЖП линия у нас, е ръчно изработената композиция на Синия Дунав. Специално за всички жители на град Русе сме подготвили интересна композиция на Синия Дунав. Един експрес, който всички помните от 80-те години, защото епохата, в която развиваме нашата тематика, е именно 80-те години. Знаете, че в град Русе е бил един от най-големите центрове за пълнене на хладилни вагони. В тази чест пускаме една специална композиция от хладилни вагони, която да запечата моментите, когато в град Русе тази индустрия работеше. В международната среща участват ЖП моделисти от България, Румъния, Сърбия, Германия, Унгария и Гърция.